взето, бе, аз се чух да записам Lightning Talk, че днес много взех да се появявам тук, некоректно е към колегите и... Бе, както и да е. Ще импровизирам. Ние сме добни, ние сме доволни. Добре, двама са доволни, останалите не са прекрасни. Поне двама има. Окей, трима. Добре, да не губим време, ще импровизирам. Нямам си никаква идея за какво ще излезе от цялата тази работа. Преди малко говорих с момчето, докато пушихме навънка. И общо взето си говорихме за живота на програмиста. Ама, е така на ханапия. И какво е живота на един програмист? И как се става един програмист? За какво става въпрос? Дали, общо взето, вие сте повечето сте млади ловчета. Тук влизате във всеки, но още не сте се ориентирали и не сте видяли лошите и хубавите неща на нещата. Сега учите. Хубаво. Почнали сте първата стъпка. Отишли сте при Наков, той ще ви научи да програмирате и да пиете. Така че... Абе, второто си порождение. Това си е порождение, добре. Въпросът е обаче, че ако искате наистина да се развивате професионално в тази сфера, има някои неща, които трябва да, от които трябва да се лишите, някои компромиси, които трябва да направите, за да може да изкарате бенефита от цялата ситуация. Значи, това, което ще се опитам да ви кажа, са по-скоро съвети, през които аз съм се сблъскал, неща, които са ми се парили, литали, за които съм съжалявал след години, ако мога да си върна, няма да ги направя. Първото нещо, да, в смисъл, представете си ма стария дядо и стромозение и така нататък, дядо ви обясни на как трябва да си живеете живота, но ако искате, вярвайте, ако искате, слушайте, това си е ваш избор. Първото нещо, хигиената. И няма предвид да се къпите. Това друг човек трябва да ви го обясня. Ако до сега сте го направили, няма да се научите. Ние говорим това в една от темите. Има си и за дел спреевете, за подмишните. Така ли? Да, имаш мисъл, имаш мисъл. И за четките, за зъби има... Супер. Добре, това е хубаво. Добре сте го направили, притеснително е, че трябва да се прави, но това е друга тема. Вижте, следната работа е така. Наков, университетите и така нататък ви дават много информация. Но няма как да станете добри без да отделяте от вашето време, за да си учите допълнително или да тествате нещата, които сте видяли през деня. Което означава обикновено, че се седи по 10-12 часа на компютър. Поне лично аз толкова седях, когато си учех, доколкото разбирам и други хора го правят. Това няма нищо лошо. Но трябва да спазвате няколко прости правила, за да не стане след години да страдате. И подстрадате и имам предвид наистина сериозно да страдате. Първото нещо, на 40-45 минути си давайте почивка. Около 5 минути. Това сте го чували многократно, но се опитам да ви обясня защо трябва да си давате почивка. 40 минути вие седите на монитор, който е на под 1 метър пред вас. Зеницата ви, фокусното разстояние, се настроява за това разстояние. Когато станете 5 минути, опитайте се да гледате в далечина, фокусирайте в най-далечната точка, която може да намерите и по възможност тази точка да бъде с по-малко осветеност, отколкото екрана. По този начин, самото око ще, как да кажа, ще балансира. Ако седите само на късо фокусно разстояние, питайте офталмолог, ще ви докара до много сериозни били. Със сигурност ще сложите очила, след това има и много по-тежки неща, които трудно се коригират. Не ви трябва тая беля. Второто нещо, светлината. Никога светлината не трябва да идва зад монитора. Никога. Значи представете си, аз съм тук, бюрото, монитора е пред мене и зад мен е стъкло и слънцето блести зад монитора. Никога не го правете това нещо. Пуснете штора или си преместете бюрото. Причината отново е зеницата. Мониторите са ярки и слънцето е ярко. Зеницата се разширява или сваля в зависимост от това колко светлина има. Ако зеницата се разшири, за да може да хваща светлината на монитора, който е по-слаб от слънцето, това означава, че слънцето много светлина от слънцето влиза и ви уврежда ретината. Това са сериозни неща и ви казвам, че може да се вкарате в беля, ако не го правите. Така че основната хигиена тук е погледнете в далечно разстояние, някъде фокусирайте се и така нататък. Второто нещо, когато през тези 5 минути правите нещо, изчистете си съзнанието. Отидете, закачете колежка, колега, посмейте се, излезте от този контекст, чисто ментално. Излезте, забравете, не мислете за това, което правите. Това ще ви помогне след това да се оправите с мултитаскинга. Също така може да направите някакви древни упражнения или нещо подобно. Колегата, който води гимнастиките, мисля, че може да ви даде изключително правилни съвети, как в рамките на няколко минути може да си помогнете. Другото много важно нещо, поне 3 пъти в седмицата правете някаква физическа дейност. Няма значение дали ще разходка, ще карате колело, ще тренирате бокс, йога, тайчи, сумо. Просто не играйте шах и не пиете бира. Далек, играйте си шах, докато си пиете бира, но отделете... Танцуване на ключек върши перфектна работа. На маса е още по-добре. Перфектно. Да. Вижте, причините тук са... Виждате, значи проблемът в цялото това нещо е следния. Значи вие сте млади в момента и здрави. Работите си, нямате проблем, държите по много, пиете по много, работите по много. Това седи и в един момент това избива. Ама изведнъж избива. Значи като спукване на изовирна стена. Не е нещо постепенно да съглушавате. Проблемът е, че избива. Или ще спаднете в състояние наречено бърнаут, което не го препоръчвам на никой да го изпитва на гърба си, защото е страшно.
това е най-голо казано, мозъка вече като финален опит да спаси вас от самоунищожение, почва да дърпа едни шалтери, почвате да изключвате. Това е психически проблем. Физически сте здрави, но психически сте съсипани. Нямате се на идея за какъв кошмар става въпрос. Така че нещата ще се случат изведнъж. Нещо древно ще го предизвика. Ще се скарате с гаджето или с родител за нещо древно, което принципно ще го забравите след 15 минути. Но това нещо ще обърне чашата и ще се вкарате в много сериозен филм. Историята и приятели, в смисъл историята, знае много от тия случаи, имам достатъчно приятели, които са минали през това. Аз самия два пъти, защото съм тъп, не се уча от грешките си, два пъти минах през подобно нещо. Не е красиво. Така че, ако искате го правете, ако искате си теглете в последствие. Другото нещо, какво трябва да жертвате? Като кажете 10-12 часа на ден пред компютъра, повечето хора им добре, ако имам да пимбира, ако имам по жени, по мъже, кой по който си пада, някои по други чертокопитни и така нататък. Дръвчета. Модерен свят, модерни времена. Нищо не мога да кажа. Имаше един дед, си падаше по радиатори, беше за звезда, пеше за някакви пръчици, дед събира в гората. Общо взето, всеки луд с номера си някой с цяла програма. Общо взето. Но идеята е, че не се лишавайте от това нещо. В момента сте млади, вие сте на по 18, 20, 20 няколко години. Сега са ви годините за живеене, бе хора. Сега е времето, където трябва да се набърмчите. Сега ви е позволено да правите глупости. И обществото, и въобще, и времето ви е сега да правите глупости. И по глупости нямам предвид да ходите, да напиете, да се сбиете, да се събират от районното или после се чуете как да свалите тези снимки от Фейсбук или така нататък. Набранчете се. Терминът е набранчете се. Квото ви е на душа. Ако са жени, ходете по жени. Ако вие да ходите по планини, ходете по планини. Ако вие да спите, спите. Няма значение. Набранчете се в момента. Проблемът отново е дългосрочен. Защото представите на една по-голяма възраст и се задумите, вие сте отделили целите си младени за учене. Прекрасно, развили сте кариера, имате пари, имате къща, имате кола, имате жена, имате деца. И в един момент, това е такъв психологически момент, при всеки настъпва, най-вече при мъжете, се нарича криза на средна възраст, която вече идва все по-рано и по-рано. Нали, преди се смяташе, че около 40 и няколко, сега едва на около 30, съвсем сериозно, не знам защо е така. Дай го казвам, виждате, че младостта си отива. 18 годишните момичета вече не ви обръщат внимание. Викат ви чичо. Нали, така нататък. Ама като имаш пари, пак ще дойдат. А? Не, не, същото. С пари и виегра всеки може. Номера не е това. Номера е играта, нали. Смисъл, разбрах какво сме да ти кажа. Остаряваш вече, ти почваш да виждаш, че младостта си отива, живота си отива и си кажеш, леле, ма чакай малко, бе. Аз преди години седях и писах Hibernate, писах Java, опитах се да си качвам Borrower нали, и да разбера как Laravel работи. А пък хората ходеха, биха се, повръщаха по жени, по спомени, по фестивали, пък като си изварят албума с снимките, разберете, им куп спомени, нали, които ги връщат в миналото си казват, леле, какви луди години бяха и така нататък, другото стало време. А вие какво сте направили? Вие сте писали код, който даже вече го нямате, защото сте забравили да го качите в някоя репо. Или вие сте ли от диска. И почвате да правите най-времената глупост, която може да направи всеки в този случай, опитвате да се върнете младостта. И това се развалят семейства, няма влизам в тия детайли. Така че, какво трябва да направите в случая? Еми, живейте си живота, сега са ви младените, не се лишавайте от това. И тънки момент тук е намирането на баланса. Е, това му е майката на всичко в този свят. Да намерите баланса. Тръгнете ли да биете по крайности, изгорели сте по един или друг начин? Седите ли само пред компа да кодите, ще се вкарате в беля гаранция. Слушам. Ти не насърчаваш ли малко другата крайност? Пейте за мен, напитайте си. Ако това е твоето нещо, кое са мачи да те спирам? Ама чакай се, слушай какво обяснявам се. Номер е да намериш баланса. Тръгнеш ли да бичеш по крайности, изгаряш в един момент по един или друг начин? Кодиш ли само пред компа, ще се докараш през психически здравословни проблеми сега или малко по-късно. Не обръщаш ли внимание на това, няма да се развиш професионално и тия неща като нали, наркотици, фестивали и така нататък ще те завъртят, нали, вечният студент се започва, вечният попунджия, нали, ще бъде готово за една-две години, средата ще се смениш, ще избяга от теб, защото хората ще озреят и така нататък. Ще станеш на 30-40 години, ще се опиташ да събуташ млади компании, които все още живеят по твой начин, ти не съписваш тия компании. Тогава започват пък депресивни тия моменти, че Боже, аз съм семичък и така нататък, алкохолизъм, агресия. Това са едни нормални неща, които се случват, за съжаление. Мисълта ми е, че... Еми, нормално е! Какво? Сега аз да тръгна... Сега му аз и ти да тръгнем по 18 годишни момичета. А? Те за мен да не играй! Не беше добре.
добър пример. Сега, сериозно, номерът е баланса в цялата работа, хора. Независимо дали в програмиране или в каквото и да било, трябва да намерите баланса. Отделяйте време за тези неща. Не ги имайте за самоцел. Да, окей, отделете повече време за програмирането, да научите нещата, да експериментирате, но не се лишавайте от нещата, които принципно трябва да правите сега. Ще съжалявате след години, както аз съжалявам, за съжаление. Слушайте. Има една приятелка, психоложка, която справя, че IT-тата са и 90% от бизнеса. Тоест, няма как да се оправят. По точно тази причина, защото са прекалили с нещо. Прекалили са с ученето, с желанието да научат всичко, с желанието да бъдат по-добри, с желанието да научат някаква нова технология, която ще ми спести две натискания на копчето или по нещо подобно. Затова се докарват ме до такова положение. Затова ви казвам тия неща. Не очаквам да ги спазвате или да ги разберете, но нека да ви мине тази мисъл през главата и помислете. Млади сте, сега е времето, в което трябва да живеете. Наслаждайте се на тези неща, за да имате спомени. Имаше една страхотна реклама, забравих на какво беше. Един човек седи на една пейка, отгоре пада една си татуя и дава камерата как, нали, ще му размажи главата след секунда. И в този момент, нали, спира самата реклама камерата и, нали, знаете, че живота ви минава като лента. Така се казва, нали, че живота ви минава като лента преди да умрете. И всъщност човека се седи и започва живота му като лента да минава. Ама той не си е попил. Та такива сцени, такива 2-3 минути само, нали, снимки с някакви брутални неща, където е правил човека, и по един момент дават смъртта с косата за стена за него и така, гледа часовника, нали, хайде, давай, гледа часовника, давай. Човека си е поживял и накрая отдолу надписа беше: когато виждате живота си като лента, бъдете сигурни, че има какво да гледате. Така че търсете баланса между нещата. Не бягайте в крайности, нито за пиене, нито за работа, нито за жени, нито за почивка, нито за агресия, нито за хейтване на различна система, нито за хора. Някой може да ви бъде изключително неприятен, да не мога да го дишате и да искате сега да го дерете и тук жив. Знаете, че ще се почувствате добре от това нещо. Не го правите, защото не е готино, това е крайност. Има много по-лесни начини да му покажете, че прямо той не е приятен. Или, как да кажа? Мисля, че смахте, това е основната концепция. Набирането на баланс е най-трудното нещо. Няма алгоритъм. Дори да има, не може да бъде приложен на практика, защото живота, който живеем, е толкова динамичен, че общо взето не подлежи на предвиждане или на контрол по какъвто и да е начин. Но с тази идея в главата, че трябва да търсите баланса, може да го намерите. И тънкият момент как е в намирането на баланса е нещо, което аз научих пак по трудния начин. Представете си на стария дявол, какъв вече дете едва ме два гледат. За да намерите баланса, трябва да видите двете крайности. Когато балансът е нещо, което е обикновено по средата. По средата на кое? Трябва да имате две отправни точки, за да видите къде е средата между тях. Това са двете крайности. Вижте, намерете двете крайности за вас, които са границите на комфорта ви. Неща, граници, на които няма да минете. Примерно, айде, защото само за секса говори тук, повечето от вас, момчета, не бихте правили секс с мъж, което е напълно нормално. Това е ваша граница, която вие знаете, че няма да преминете. Ето ви една граница, ето ви едната точка. Намерете другата граница, противоположната. Знам, смейте се, така е, но мисля, че примерно е доста основателен. Намерете другата граница и вижте къде е средата. Използвайки този принцип, може да се ориентирате къде е средата на нормалното нещо. Прилагайки това нещо в отношенията с хората, ще имате много по-добри възможности да създадете истински приятели, да създадете дългосрочни връзки, независимо дали с мъже или с жени. Хора, с които ще може да трупате тия спомени, хора, които ще могат да ви помогнат и ще ви теглят по един шут, когато видят, че бягате към някоя крайност. Защото човек без приятели не може. Това е другата причина, поради която се казва, че в IT-то на 80% сме в хихо-хахо. До такава степен сме станали интроверти и сме се асоциализирали. Защото комуникираме само с думи, не сме се научили да се изразяваме емоциите, за да покажем нещо, използваме мимове, най-гаки, всякакви други такива неща, за да покажем отвращение, смях, страх или учудване, вместо да отидем и в очите на някой да изразиме истинска емоция, за да мине тази емоция през тялото и да се покаже навън. Защото това е здравословното нещо. Физическият контакт с хората води до психическа здравина, общо взето. Не може да пращаш някакви изкуствени статични емоции и това да има същия ефект, както изразяването на една истинска емоция или виждането от езика на тялото на някой срещу вас отвращение или интерес или флирт или каквото да е било друго. Така че търсете баланса, живейте си живота и не се притесняйте да експериментирате. Но знайте кои са ви границите и не си минавайте границите. Ясно е, че някои неща не трябва да ги правите. Ако скочите от 10-ти етаж, ясно, че ще пукнете. Няма нужда да го пробвате. Но някои неща, които са ви любопитни, опитайте ги.
Може да е тайна. Вижте, преценете, харесва ли ви. Давайте. Колко време имам още? Мина. Да хвалим, що не казвате? Аз си мисля, че е време и говоря глупости само за пълно време. Хайде. Давай, давай.